Човекът пътува, откакто съществува. Пътуване с влак, автобус, автомобил, по суша и море. Просто пътуване, където иде, когато иде. Всеки от нас обича да пътува, да се среща с нови хора, да посещава непознати места, да изследва света. За мен лично няма по-хубаво изживяване от пътуването. Аз не разбирам пътуването само като движение и изминаване на определено разстояние, а като промяна, знание и опит. Искам да попътуваме заедно и да ви покажа една нова забележителност – крепостта Перистера, която се извисява величествено над град Пещера. Хълмът, на който е разположена крепостта, е известен като Света Петка. За произхода на името на крепостта е съхранена следната легенда. Когато през 313 година в Византийската империя било въведено християнството, местните обитатели трябвало да изберат на кой от хълмовете в околността да изградят своя църква. Не знаели къде и затова пуснали гълъби да им покажат мястото. Птиците кацнали на хълма Света Петка. И там веднага започнал градежът на твърдината. Кръстили я на гълъба Перистера. На гръцки означава гълъб, гълъбово място. Затова я наричат и днес крепостта на гълъба. За останките от крепостта пръв съобщава Стефан Захариев в книгата си «Географско, историко-статистическо описание на татар-пазарджишката Кааза». По-късно тя се споменава в пътеписа на Константин Иричек «Пътувания из България». Първите археологически проучвания на хълма са проведени през далечната 1954 година. В най-високата част на възвишението са групирани камъни с различна големина, от които един е с формата на гълъб. Мястото е било свято за траките и те го превърнали в светилище. Първият период от историята на крепостта обхваща 3 век. За наличието на вторият период доказателство са намерените 4 монети, сечени по времето на императорите Константин I Велики и Юлиан II. Най-много намерени артефакти има от третия период от съществуването на крепостта. Първото разрушаване на укреплението е станало по време на Втората готска война през 376 година при император Валент. В началото на 6 век, след 150 годишно прекъсване, животът на укреплението и близкото селище се възражда. Свидетелство за това са грандиозното строителство и монетните находки. Следват опустошителните варварски нападения и разгрома на византийската армия, като Византия губи контрола си над Мизия. Хълмът Света Петка е трябвало да предпази не само империята, но и пътните артерии, свързващи западната тракийска низина с Беломорието от зачестилите нападения. Крепостта на хълма Света Петка е била преустроена по времето на император Юстиан I, като 2 от колите стават с формата на еднокорабни църкви. Така, освен с функционално предназначение, кулите църкви са осигурявали и духовната закрила на укреплението. В тях войниците, преди да тръгнат в битки, са се молили и благодарили на Бога, когато побеждавали неприятеля. Намерените тук монети на император Тиберий II Константин очертават края на съществуването на крепостта Света Петка. Открити в северната част на крепостта фрагменти от средновековна керамика и монети от 13 век доказват, че укреплението е имало и 4-ти период на съществуване. През средновековието тя отново е била възродена, но частично, върху част от късно античното фортификационно съоръжение. Вероятно крепостта на хълма Света Петка е била унищожена при османското нашествие в края на 14 век, но селището в подножието продължило да съществува и след това. Наличните данни сочат, че населението упражнявало рододобив и металодобив и през османското робство. Около възстановената крепост има останки на един цял град, състоящ се от няколко полиса, в които са живеели търговците и майсторите. Възникването на Перистера точно тук на това място никак не е случайно. Тя е разположена на много стратегическо място, на естествено възвишение в подножието
на един от най-удобните през Родопски проходи, по които е минавал важен античен път. Самата крепост е много силно укрепена с цитадела, с вътрешен град и с подградие. За просперитета и културното ниво на този град разбираме от описанието на Стефан Захарев, който пише: имало 10 черкови, на които имената селените знаят, коя на кой светия е била посветена и ги наричат оброчища, но най-пространна и най-великолепна е била Света Петка. През 2007 година археологическият екип на доцент доктор Бони Петрунова започва разкопки на хълма Света Петка. Натъква се на различни артефакти от днешния век. Откриват противогази, звезди от войнишки кепета и гилзи от патрони и установяват, че там някога е имало и казарма. В нашето докосване до историческата автентичност на крепостта Перистера има нещо изключително вълнуващо и забележително. С ръцете си пипнахме предмети, принадлежали на хора от преди 15 века. С краката си стъпвахме по същите крепостни съоръжения, по които са ходили византийски войници или нападащите ги варвари. Малко е да се каже, че откритите от археолозите кули църкви и монетите на император Тиберий са уникални и много рядко срещани. Крепостта Перистера съчетава в себе си по неповторим начин тракийските култове с величието на Римската империя. Неволно си задаваме въпроса: с какво ли още ще ни изненадат недрата на българската земя и българската археология? Когато пътува, човек се променя. Очарова се от видяното и се чувства горд с забележителностите на родното си място. Пътуването до крепостта Перистера. Това е не само едно пътуване, изпълнено с много емоции, знание и мъдрост, но и интригуващо докосване до миналото на родния край.